Добро утро, сега продължаваме с времето. И днес ще си говорим основно за студ, но поне ще има повече слънчеви часове над страната. Нека обаче това не ви заблуждава, обличайте се добре. В момента виждате температурите, които са в страната. Отново най-студено е в североизточните райони и по-конкретно в районите на Варна и Добрич, където термометрите показват до минус 14 градуса. Студено също е в Русе, Силистра и Шумен. Там термометрите показват около минус 13. За столичани температурата е до минус 11. В останалата част на страната градусите варират между минус 12 и минус 7 градуса. По-ниски температури, но пък слънчево време. Такъв четвъртък ни очаква днес. Двете хубави новини са, че ще бъде без валежи и северният студен вятър, който от няколко дни ни измъчва, постепенно ще отслабва. Температурите през деня леко ще се покачват и на места вече ще стигнем нулата. Но все пак в някои райони и по-конкретно отново североизточните те ще останат до минус 5, но все пак е зима. В крайният югозапад термометрите ще показват до плюс 2 градуса. Измъченото Черноморие днес ще бъде огряно от слънцето. Най-накрая силният северен вятър ще отслабва, но все пак ще остане студено. Минус 2, минус 4, това ще бъдат градусите през деня. Колкото и да е студено, температурата на морската вода е доста по-топла, до плюс 5 градуса. За планинарите променлива облачност в източна България до слънчево време. Неприятният вятър и там ще отслабва, очаква се и малко затопляне. В момента температурите по нашите курорти са от минус 16 за Леко, минус 13 за Пампорово, Боровец и Банско, до минус 11 за Добринище. Толкова от мен за момента, малко преди 7 ще ви зарадвам с приятни новини за високи градуси през уикенда. Останете с прегледа на печата и здравей България!